количество към 1 милион при мене. И даваме сега газ нагоре, къде и другаде могат да ви се паднат. Тук от тръбата към 1,500 милиона. На мене ми се паднаха, па не знам на вас. Какво може да ви се падне? Може да се падне и 2000. Това зависи от колко са преценили. Сега нямам много пари, защото ги събих. От това какърмо въздуха сета хора. Това забележих ли го въздуха, буквално. Или на мене ми се паднаха и тук. Срещу бизнес-станцията. Тук бизнес-станция. Ми се падна и тук до... тук до такова. Ми се падна. И така, хора, ако ви харесал клипа, ми пишете в коментарите, ако ви харесал. И лайк бутона, моля.